Какво става, хора? Аз съм Буко и тук при мен е с Киедо на 26, кай нещо. Получай се с прозвука. Моя е спрана. И сега ще игра сервер на Games, почваме след 5, 4, а да, няма проблем. И... Къде си? Се насочваме... О, меч! О, дини, дини, о, ля, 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 о, ля, ля, о, взех два меча. О, fuck off you! О, ябълки, ебо! Бягай! Chestplate! Чай, не почвай да ма цепиш, ако обичаш. Не! Почнах ми. Почнах ми. Аз ще ходя за тайните честове. Fuck you! Ма той тайни честове не има. Давай, в синята. Аз не ги знам къде са. Ти си играл. Само един път. Ми пак знаеш повече от мене. Каква е та лава тука по средата на мапа? Лама къде? Тука служи си каската. Каска. И брат ти е тука да не забравиш. Да, fuck it. Опа! Това е най-важен. Оле! Оле! Видя, ме! Мърда, овца! А, не, така не идва. Ти тука мреш. Тази игра. Тази игра ти мреш. Ако се намерим, не. Тази игра ти мръс. Искам едно лъкче, едно лъкче. Аре бе, подушки. Ме срамо да се гадам. Ох, още един час. А, сервера кой е? Bootcraft. Добре. Разбраха вече. И дъждът спря ли? Не. А, защото съм се спря звука. Не кай, че малкия мап. Fuck you! Кой умря? Не знам. Ти спечеляй пак. Давай. Опа, чакай. Видях къде има някакъв тайн чест човек. Стане към него ще хода. А, къде си бе? Куче. Кучеядец. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 9, 10. Да, аз се гличнах. Път якото, брат. Сега това са оправдания. Не, аз тъкво на едно човек се гличнах. Опа. Яко. Опа, опа, опа. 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 Опа, опа, гандъм става. Аз взема всички мечови, да не мога да се взема. Не почвай ма цепиш. Ловата! Омаке! I love you! Оле, чакай бе, чакай бе! Аз не те бих... Ами ти си голям мошенник, бе! Yes! Oh, yes! Sorry, човек! Земна в гръб! Пак ли влена, бе? Влизай, че има повече хора! Оу, 4 човека, what the hell? Айде! Сега върват! Аре, ние сме тим! То път 4 човека! Има някакъв погащи човек! Да бе, някой бебе погащи яко. Ама ние сме тим. Да бе, тихо. Ние сме тим. Fuck you. Тим сме. Да бе. Ама сме тим. Не. Ама сме ще сме тим. О, имам два чест плейта, ще дам един ако нямаш. Добре, приготви ми, защото... Че, аз ех си тука нещо. Але, обраха всичко е. Дай газ си тука през решетките. Аз имам мечове, че да не може да взимат мечове. Аз нямам меч. Аз отивам към маткота, към тайни честове. Чакай, в джунглата. Ти отивай в джунглата, аз съм в маткота. Чакай, че почнат да ме бият. Чакай. Аз опитам да взема от къде някакъв... Шит, бият ме! О, ето! С два ранд меча намерих този чест. О, ес. Два ранд меча, къде си? Аз имам айран меч. Еми, супер тогава. Два. Аз имам два ранд меча, бат якт. И аз имам това. О, еди голд, яко, и една каска. Пат якото.
Аз имам... Ай, сега ще ме виж как ще се оборудвам аз. Аз съм цял в лидер броня, даже и... Както вика геймър, как ще тунингом. Да, между другото, той тук ще стана. Съжалявам за гадното бутиле, което чути. Това не знам от кое. А, не от мен. Това ти от дъжда е. А, ето та, ето та. Виж, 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 ма. Тук съм, тук съм. Да, да. Чакай, какво става? Гаджак е туника. Ой, виж, тук има още. А, чай, не съм кой. Човек, айде бягаме. Айде ги търсим, айде хора ги търсим. Чай да видим някой чест. Аз съм сребронил. С кое да бия? С айрон или с голд меч? С айрон. Разбира се. А, ти кажи, че вече от тебе. А, да, вече съм от Fashion TV. Жалко, че нямат YouTube все още, все още. О, и е златни бутушки. Как ти ги виждаш често и аз минавам през... Ти ми даваш през тях и... Ма, аз защото имам. Аз се оглеждам на всякъде. Ето, двамата идват. Къде са? Фак, идват, нападат. Къде са? От там, където... Да, видяхте. Къде са? Чакай, отзади. Отзади идва. Къде? Ето ги! Къде? Атака! Давай. Ръж, мадафака. Ръж. Фак ю, Коко. Давай, давай, давай. Коко мявка. Той извади... Браво, браво, браво. Да, ще дайте ли тебе? Ме би трябва да се голта ради. О, what the fuck? Мерси, че ги бете в водата, брат. Е, чай сега, ти ми би претенции или пошли? Та трябва да мери другия. Той ме видя, че идва ми избяга. Все пак ние сме най-мощните в този сервер. Къде избяга? Ето го. Али, това си ти. Това си ти, това си ти. Няма стреска. Това клип ще разлина от две части. Али, няма да е. За какво? Какво е смисъл? Щото доста дълъг става. То пък той няма 5 минути, ние двете игри бързо ги изиграхме. Да. Лутъв в някаква светкавица. Да. Ето го, видя го, видя го, видя го. Да съм аз, бе. Вътре в джунглата е, бе. Джунглата идвам. Вътре в джунглата го видях да бара един чест. Okay. Ето го, ето го, ето го, на едно дърво, бързо. Да не те уби сам. Голт е, голт е. Оле. То се гъга, човек. Ето го! Видя ма! Как му биве? Той е със светкавицето! What the fuck? Аз видях как падна светкавицето. О, мага, това като вятка ста. И да, това вижи гора, това вижи. Чакай, чакай, чакай. Да, ти ще спечелиш, това ясно. А няма нищо, айди кажи бай на YouTube, V-Box. Няма да го качвам в V-Box. И да, това беше всичко от мен. IP пак в описанието и от Сасуке. Чао.